Преди да публикуваш онзи voice message, има нещо, което трябва да знаеш. Получаваш voice message с най-пикантната клюка от месеци и решаваш, това трябва да го чуят всички. Само че точно това може да те вкара в сериозен проблем. Да, дори ако и ти си участник в разговор. Личният разговор си остава личен, дори когато другата страна не каже изрично, че можеш да го разпространиш. Записването за лично ползване най-често е окей. Публикуването, това е съвсем различна история, защото тук влизаш в чужда територия. Лични данни, личен живот, репутация. Това не е само морала, това е закон. Така изведнъж забавния пост се превръща в съдебен казус. Конституцията на България гарантира неприкосновеност на личния живот. GDPR защитава гласа като лични данни, защото лични данни са всяка информация, чрез която може да бъде идентифицирано лице, а гласа безспорно е такава. Друг закон, а именно закон за задълженията и договорите, ни казва, че всеки е длъжен да поправи вредите, които виновно е причинил другиму. И да, може да има и наказателен елемент, ако съдържанието засяга честта и доброто име. Какво може да последва? Глоба, иск, задължение да свалиш съдържанието. При засегната репутация дори и наказателна отговорност. Интернет обича скандали. Законът изобщо не. Случвало ли ти се е нещо подобно? Сподели в коментарите.